Станишев. Сега у нас катастрофа с линейка в Асеновград. Четирима души пострадаха тази нощ след инцидент на оживено кръстовище до автогарата на града. Медицинският автомобил бързал за спешен случай. Бил е с включен светлинен сигнал, когато на кръстовището е блъснат от лек автомобил. С още информация за катастрофата. Благой Бекриев. Благо! Здравейте от Асеновград. Тежката катастрофа с линейката е станала малко след 21 часа с нощи на това оживено кръстовище зад мен до автогарата в града. 56-годишна пияна шофьорка не е дала предимство на линейката и е предизвикала пътното происшествие. По информация на полицията, линейката е бързала за спешен случай. Преминала е на червен светофар с включени светлинен и звукова сигнализация и е ударила преминаващ на зелен светофар автомобил. Вследствие на сблъсъка линейката се е преобърнала и 10 метра се е влачила по шосето. В нея са пътували лекар, медицински брат и шофьор. Според разказа на очевидци, сериозно пострадал е докторът. Лекият автомобил е управляван от 56-годишна жена. Според разказа на очевидци, минути преди инцидента те се е видели да излиза от близко казино. Оказа се, че тя е шофирала в пияно състояние. Тестът из Драгер на място е отчел 0,8 промила алкохол. Взета и е кръвна проба. И четиримата пострадали са откарани в болница за преглед. Те са с леки наранявания и са изписани. Тази кола идва отляво и удря в странично линейката. Линейката отивала на адрес и чухме силен трясък и претърчахме да видим какво мога да направим, дали мога да помогнем. И гледаме линейката обърната. Момчетата от тук, от съседния блок, бяха дошли при нас, чупиха джама и извадиха доктора с, нали, с сестрата и шофьора. Доктор ли беше пострадал? Да. Главен доктор на Асеновград, Асеновградската болница, беше пострадал към чело и отстрани в дясна страна и лев крак беше пострадал. Много трудно излена момчето. Тръгна да се спасява, с рамо счупи стъклото и всички скочиха там. В колата имаше една жена възрастна, тежаща на килограми. Тя се оплаши много, легна тук в лява страна и така.